Я казвам, една друга. Как се казва? Жако. Говорящи. На какви се беляха? На говорящи? Къде сте, за да не ви е студено? Криси, И тук колежки има. Която си взел, типа втор. Чай, децата се получи. Няма ли го Иво? Ей, тук гледайте към... Първо, кои правите? Жълтите или желави? Отворите и да викате. Кои са жълти? Вие сте жълти. Айде, ще викате жълти и след това лилави, нали? Готови ли сте? Готови ли сте? Да! Айде да ни стартирате. И вие може да викате. И отгоре. Къде са децата? Браво! Къде са децата? Колко са ни паралелките? И вие сте. Давайте тричките. Столчките фокус. Я внимавайте 37 класа, Нямаше и празен кадър. може и с улиците, с животните. Ей, така с животните. Юрий го нямаше ти го нямаше. Най-малката. Айде си играчки! Лилави играчки! 3-4! Айде жълти с играчките! И той няма да трябва сега. 15 минути. Трябва да има котар, който да се казва Богдан. Например... Едната е жълта. Да, жълти играчи. Лилавата е на лилави играчи. И така, лилави и жълтия капитан са на пистата, Цеци и Юри. Старт за двете ракети. Двете ракети ще тръгват по пистата. Разбира се, финал ще дадем на първия скок на една от ракетите. За сега жълти се движи доста по-добре. Жълтия също започна да се удря в стените. И така наближаваме моста. Ето за сега Лилавия води. Да видим кой. Лилавия пръв. Къде си го скрил?
Виж какво, ти от модните светове ли си впаднал? Това беше служебно. Значи ще ви питам малко най-добре е да... Ти на тия как ще има по погледа. Може да се вижда. Аз на трите, да гледам и това. И ти да можеш да говориш. Да не се вижда микрофона Грозден. Видя лапата или аз ще дам не. Деца, тихо! Вече работим. Не искам да слушам крик. Линия начало. Да видим как ще отговорят лилавите на предизвикателството на жълтите. Те са готови. Моля, старт видео. За О. Не пропускайте третата с първа буквичката. Капитана нека види третата дума, защото ще я пропусне. Това вече е четвъртата. С втора К. И с петата с първа А. Хайде, изписвайте бързо. Тишина! Начало. Блестящо се представиха състезателите на двата отбора, но все пак да не забравяме, че лилавите бяха по-бързи. Затова точките са 5 за жълтите. и 6 за лилавите. Поправяй ги, вайновите. Ще кажа, нещо ще кажа. Добре, стартирай на четвърта. Не, няма нужда. Дай на Първа общия с време. Тишина! Тишина. Тихо! Не тропайте ме. Сега, вие желаете, вие няма да викате у такива неща, не се викат студиото на Дело Момчета, защото ще 3 точки ще ме... Айде, Боби, начало. Давай. Отбора на лилавите е готов за старт. Абе, айде бе! Боби. 6 минути. Не, така. Лили! Лили си готова? Сега чуваш ли? Да. Тишина начало. Много по-бавни бяха лилавите. Явно те забравиха, че четвъртото междучасие все пак преди всичко е спортно. За играта обаче с кученцата и проявиха много голямо старание да направят панчетите. Оказва се, че нашата кучешка изложба си беше истинска атракция, Боби. Абсолютно. И все пак оценката ни е следната. 4 точки за отбора на лилавите. И 5 за жълтите. Давайте.
Значи, като обявя, елате отбори. Не е много напред. След това на четвърта имаш и първа. Какво става? Награждава? Да, награждава. Станете и си оставете животните на столовете. Знам, че начало текст. Хей, ама вие двамата няма ли да кажете най-сетне точките? Ой, извинявай, знам, че наистина днес темата е толкова увлекателна. Да. Боби, Да. ти си. Микрофона на Лили, микрофона на Лили. Дечица, стига говорите. Дай да повтаряме. Начало. Хей, ама вие двамата няма ли да най-сетне да кажете точките? Извинявай, знам, че наистина днес темата е толкова увлекателна. Боби. Аз си знам какво сега да кажа. На първо място днес с 18 точки се класира отбора на Вилавите! А на второ място само с 2 точки по-малко се класира отбора на жълтите. Те печелят наградите на Неделко Великасие. И двата отбора са от София, 2 софийски училища спориха честито. Заповядайте, това са Хохмени, може да слушате хубава музика. Честито. Заповядайте. Я поръди, кой има вътре, че мине кто беше хотел. Добре, стопирайте. Жан Мартин бар. Плейбек е готов ли е? Плейбек! Ръцете горе! Хайде! Плейбек! По-силно плейбека. Неделя е и за да влезе в час, ела да поиграе с нас. Неделя е и за да влезе в час, ела да поиграе с нас. Отборът ни ще бъде тур, ще се превърне тур след тур. И вашето неделно участие, неволни своето съгласие, ще станеш неусетно шампион. Участвува в главен маратон. Неделя е и за да влезеш в час, ела да поиграеш с нас. Очаквате мечтаните награди, успехи много изненади. Неделя е и за да влезеш в час, ела да поиграеш с нас. Любов! Неделя е и за да влезеш в час, ела да поиграеш с нас. Неделя е и за да влезеш в час, ела да поиграеш с нас. Отборът ни ще бъде тур, ще се превърнем тур след тур. И вашето неделно участие, неволни своето съгласие, ще станеш неусетно шампион. Участвува в главен маратон. Неделя е и за да влезеш в час, ела да поиграеш с нас. Очаквате мечтаните награди, успехи много изненади. Неделя е и за да влезеш в час, ела да поиграеш с нас. Добре, стопирайте, деца, благодарим ви. Виждане. Неделя е и за да влезеш в час, ела да поиграеш с нас. Неделя е и за да влезеш в час, ела да поиграеш с нас. Купонът ни ще бъде тур, ще се завъртат тур след тур.